Чакай, чакай. Ти натисна ли да снимаш? Да. А? Да. Да? Да. Чакай, бе. Снимаш ли? Ай сега баунс. Ама няма да се плашиш. Айде, дебел. Няма двама дълги. Ти се качиш на мен и се скокнем двама. Има ти сила. Аре. Тук, мана. Скачвам, А, така, дайте така, айде. Не,